Русия и България, който ще излезе на 12 септември. Както винаги, и този път се постарахме да подготвим само най-любопитната и интересна информация за Русия. Накратко ще ви запозная с някои от темите. Русия подновява строителството на плавателни съдове на подводни криле и разчита да си върне лидерството в тази област. Планира се нов високоскоростен кораб да облегчи живота на жителите на такива отдалечени региони на Русия, като Калининград, Сахалин и Камчатка. Добри новини има и за бъдещите студенти. От тази година чуждестранни абитуриенти могат да полагат изпити за руски учебни заведения без да пътуват до Русия. Очаква се, че за обявените места всяка година ще кандидатстват 15 000 души, докато в момента в 750 руски вуза учат над 250 000 студенти от други държави. Дали са бедни или богати руснаците? Как стои проблема с бедността в Русия? Данните говорят, че въпреки това, че делът на бедните през последните 10 години е намалял с 33%, всеки пети руснак живее под прага на бедност, а средната възраст на бедняците е 40 години. Институтът по социология към Руската академия на науките се опита да намери истината, като подготви най-мащабното си изследване, посветено на въпроса на бедността, и стигна до интересни изводи. За това и много друго четете в новото приложение Русия и България.